Колко са доля, но те не са много, нали? Ма тук в край дето и нова, дето е такова, как се казва? Така ще пац. Няма друга. Говоря как прави такъв пац. Той за видео с локи на много и прави. Нека да, но си да много остав тя. Без не? Без ножи. Айде. Готов си. Няма как да е закъща. Защото бързо е трябва да тя е тук. Да. Ала, в Осака сме. В Осака много е. От 3 часа, от 2 часа сме там. Не играем още нощ. Там сме, елата. Прикарам чата. Ти не да вичи. Да да къмчи, дойш. На вилата си. Добре, ми ще обаря, добре. Резултат? Едно воля. 5 за нас, 6 за те. За нас 6 за нас. Прави? Сега. Тази дисциплина. Ще отдави вече. 6. Така висока ниво. Няма кой да се чеш. Там да игра.
Не! Не! Живко на... Не! Сега. Става малко. Слушай, Мики, не иска да играе. Цецо не е той, докато тогава тук, той бил на дружбици и после му вика да играем, викам аз не мога човек. И няма сега да играя тегри с него, ще съм... Ние в момента играем в Русал. Кога са вашите военните игри? Значи обаждаш ме се, като се свободим и да ме чукай сега каква да е става за игра. Обаждаш ме се сутринта, като решиш да играеш по време. Не, сутринта да мога да се направя програмата аз за деня. Ами не знам, без събота и неделя. Работи ли събота и неделя? Не. Всеки ден през седмица. Ние сега са махнали тук тенис на корта и само една маса на слова. Ще продължай. Айде. Чао. Стой ли? Кой е никто мене? Айде играй, въпреки че има военни първенства. Малко да се играе. От някъде. Като вие това прикрати, ще ме разваля. Той сам, но такова, бегна малко и вчера... Да, явно да не играе с него. Вчера го видяхме аз. Ще една тройка. Кой е това? Една тройка. Идвайте, дай ми.
Или не? Да, слушай, ние едната види другата. Не бъде сега. Те ще играем. Аз да не играем. Аз мисля, че се завъртям, ако искам да играем, Айде, ще да играем. Да се завъртим. Да играем част, един ни са грици, и ще аз играем, аз живко с Филип. Не, искате да се завъртим. Ти са да видиш някакви. Аз съм Живко, ти не си играл с Димитър. Да, се завъртя, защото ще играем. Май ще стана 2 игри. Стана 2 игри, така май са. Интересно. Сега стана добре. Сега стана. Последните две на цяло. Имаше хубави разигравания. Точно така. Айде.